Здравейте хора, днес в това видео ще играем играта Blox Fruits. Като в предишното видео, където играхме на няколко игри, които избира мистериозното колело, което всъщност и за мен е мистериозно. Blox Fruits играта хора ме изкефи от тези игри и затова днес ще я разцъкаме. Аз съм я разцъквал всъщност от доста време. Както виждате, съм 71 левел. Имам доста парички. Имам ето този огнен фрут, който ти дава Fire Bullets, Burning Blast, Fire Column и Fire Flight, което е да летиш. Ето така. Аз съм една геймърска птичка просто. Да. И това хора смятам да ми е постоянният скин. Може би ще си сменя някой път дрехата. Да не е на маршмелоу, нищо против него, но просто да. Като цяло. И нека хора да започваме това видео. Както виждате, мога да скачам много нависоко. Да. Имам абилитита. И сега ще отидем до един пичага. Да вземем таск. И таска ще бъде да убием Боби. Да, Боби се казва. Боби е босът на пират. Тук на пиратите. Така се казва. Боби се казва. От там може да си купуваме саби, но просто аз сега не искам. Аз мога да си купя една тройна катана, но може би ще бъде по-напред във видеото. Тук има едно ковчеже, което може да ти дава парички. Тук има пирати, които не могат да ми направят нищо, защото хората, тъй като съм с огненият фрут, хора, които са които са 30, които са по-малък левел от мен, не могат да ме атакуват. Което е много яко. Дори NPC-тата. Аз просто си седа и той атакува ме, но тялото ми сякаш става огнено. И така спирам атаката му. Fire Bullets. Да ви демонстрирам. Юзваме. То стреля огнени топки. Burning Blast. Ти се взривяваш. Нещо такова мисля, че беше. Арбе, взриви. Оу. Да, този се изстреля тук. Катаните ми. Те също имат абилитита, торнадо и Wire Wind. Нека да ползваме Wire Wind. Сега да ползваме торнадо. Арбе, ползвай торнадо. Добре, аз го убих, докато ползвам торнадо. Арбе, торнадо. Юз. Добре, това представлява торнадото. Fire Column е много яко абилити. Гледайте какво прави. То направо изстрелва NPC-та или хората в небето, като прави голяма експлозия, а Fireflight ви го показах. Просто летиш. При Combat имаме Quick Tackle, което е да изстрелваме това надалеч, и Ground Smash, което просто го смашва. Излизат някакви шипове от земята и го пробождат. Нека да ползваме пак торнадото и пак Wire Wind. Да използваме това. Леле, направо го почупих. Ето хора, може да си купиш сабята, която имам аз. Това е двойна катана. Но иначе има и още едно, което е по-скъпо. Казва се Iron Mace. То е на брутовете. Но иначе според мен е готино. Но аз не спестявам за него. Аз спестявам за тройна катана, която може би в края на видеото ще купим. Но иначе хора, сега смятам да отидем да вземем таска за Боби. Да го убиеме и да вземем достъп. О, това ни даде парички. Пират Адвенчър отивате. И квестът, който аз искам, е за Боби. Трябва да дефитнем Боби. И ще бъдем възнаградени с 8000 хора. Бой по принцип за мен е лесен да го убия.
не го използвах, когато трябваше. Добре, Burning Blast. Ох, много е трудно на телефон. Burning Blast! Добре. Торнадо! Торнадо! О, да. Не. Баси! Хоули. Добре, идваме тук. Малко да хил... бе! Как така през това ме атакува? Не ми казва, че през стената може. Добре, той не ме вижда в момента. Ще му... Така. Стелт Мастър. Айде. Давай. Мачкай. Не, бе, юз, бе. Бавна игра. Добре, кажи ми, че съм си запазил квеста. Запазил съм си го. Отиваме пак да го дефитнем. Втори опит. Казах преди малко, че ми е лесно. Не ми е много лесно. И така би нашия приятел. Ще смучкам. Не бе! Значи, спри да ми изстрелваш някакви магийки. Ще пребия, бе. Ти пак какво искаш, бе? Граунд смаж, бе. Ти пак какво искаш, бе? Шейте със сипа отбой. Аре, бе, глупак. Нищо не мога да ми направиш и... Хора, между другото, абонирайте за канала за giveaway, който правим на 100 абоната. Това май имаше рима. Но ти бе, заслужаваш си го. Да падаш. Не, Burning Blast! Не бе, помощ! Пусна и да ме целиш. Ще ти откъсна. Ай, той може да се нагоре. Ево бе. Мати, заслужаваш си го. Ха, не ме отели. Добре. Тролер! Не, нагоре. Добре, юз. О, Нати, набих му демидж. Ай, стреляй. Додж. Юзе. Не, нагоре. Ох, бе, не мога да ги доджвам тия. Изстреля се магиката. Опа. Добре. Скоро е убит. Скоро. Скоро е убит. Yes! Убих го. Леле. 80. Добре, доста парички. Стаци идваме и ще апгрейднеме примерно гън. Ама аз, нямам гън все още в играта. Трябва ми Flame Destroyer, на този плод, на Flame плодът. Трябва Flame Destroyer. Ох бе, какво правя? Много е трудно управлението на телефон. Ричман, какво искаш? Реликва. Какво е това, бе? Между другото, хора, трябва да стана левел 200, за да правя един пъзел, който ще ми даде... Така. Апгрейдър. Който ще ми даде меч, един пъзел. Sword може би да си апгрейдна.
Трябват ми 10 кожи. Гадост. А те откъде се взимаха кожите? Да, знам, ще попитам ратката. Така. Според мен е време да летим. Да летим на някъде, примерно към джунглата. Да убием боса на джунглата. Да. Леле, колко ми е трудно да карам. Карам да летя. Аз съм просто една геймърска птичка, бро. Смятам да тракна квеста, който ще ме заведе при пустинята да убиеме едни пичаги там. Ни глупави. Няма през Pirate Village. Опа, какво правите, пирати? Както виждате, има около 150 метра до там. Help me, I am at this. NPC kill me. Skylands upper, you strong. Стигнахме, бе. Чакай, бе, падай. Не тук да... че мога да умра от вода. Тракваме го. Няма нужда вече, тук сме. Я да видиме. Кой е wanted? Омага! Как така? Бате, той ако го убия е за 37. Ще получа пари само. Аз между другото хора, мисля, че ако ме убият, ще... да мога да си такова екрана. Ако ме убият между другото хора, мисля, че ще такова. Ще получат хората, които са, нали, са ме убили, ще получат, нали, някаква награда от 500 май беше. Така че да внимаваме, защото хората могат да изкарат някаква добра сума от нас. Така. Искам да убия... защо бе? Искам... Добре, дезерт бандит. Ще убия за малко пари. Квеста. Да, такова. Но че как така юкта, смисъл, моят приятел. Юкта е Детура Лайф. Смисъл, той е нупче на играта. Чест казано. Опа, нати пичага. Къде те изстрелях? Ела. Вато, то го пръскам просто. Вземи ми реликва, бе. Хора, между другото, би трябвало в това видео да взема също и Flame Destroyer. Надявам се да го взема. Но за да го взема трябва да използвам, нали, абилитите си от фрута. От фрутовете, за да го използвам. Ето виждате, както виждате, experience печели. Не, идва някаква. Здрасти. Имам битка. Как ме уби, бе? Пах ти. Кой не мога да убия плеер? Само NPC-та мога да убия. Не ме би! Извинявай, че те бих! Извинявай! Fireflight! Тръгваме си. Няма да те бия повече. Извинявай. Искам да бия само тия NPC-та, моля те, не ме... Не ме би. Ти си луда. Леле, тая е луда. Ти си луда, искам аз да ги убия. Добре, бе, само един съм убил.
Разкарай се! Жена луда. О, ще зривя, бе. И си тръгна. Обра ми бандитите и си тръгна. Ево, бе, бандит. Елате, бе! Добре. Заслужавате го. Вземем набързо това съндъче и да продължаваме да ги пръскаме от бой. Как ми причакват миленьките ми ту? Леле, боже, миличките. Миличките те. Левел ъп. Левел ъпнах. То трябва да се използвам това, бе. Много съм глупав. Браво на мен. Ела ти. Бавничко, бавничко. Бавничко, бавничко. Какво ли се занимавам с тебе? Ела. Бандит. Елата и двамата бандити. Четвърти ще се появили и тия да ги почвам. Добре, почвам ги първо с торнадо. После с това. Това. И накрая това. Живота е хубав. Какво кажа? Леле, леле. Браво на мен, бе. Аре, махай ги тия неща от екрана ми. То аз ги очистих всичките. Ама ми трябва още 6 да убия по принцип. Ти се скри от тук. Ела, водим те. Ела. Ела. Котенце. Така, вие всичките ще бъдете подложени на куп изнасилвания. Да, елате всички групичката. Леле, аз ги пръскам, човек. При това са умряли. Ей, quest completed. И още един левел имам. Mastery level up. Flame. Още нямам Flame Destroyer. Да апгрейднем... Defense. Пичаги. Изпълних си квеста. Арабай. Винаги съм се чудил дали има нещо при пирамидата. Така, чест, че... Тук има... Абсолютно нищо. Тук има едно голямо нищо. Добре. Вие кой левел бяхте? 70. Това ще ли не би бият нищо? Вече. Добре, елате групичката моя. Ще ви пребия. Обещавам ви. Само да ви събера. Да не е само един да страда. Всички ще страдате. От сега едно бързо торнадо да им пусна. Да се освестат. Ти пичага, ела тук долу. Добре. Елате всички тук. И почваме купона. Опа, първо ето така. После така. После така. После така. Между другото, хора, пак ви напомням да се абонирате за канала, защото гоним 100 абоната. На 100 абоната ще правим giveaway с Ниони. И се абонирайте и за неговия канал, защото и двамата, трябва да стигнем толкова абонати.
правим тук луди работи. Опа, левел опнахме. То тия са супер лесни по принцип. Как така левел опваме от тях? Трябва ми още един левел, хора. И ще гледаме така боксфрута. И ще успея, хора, да взема квеста за Desert Officer. Officer, не знам как точно се казват. Само предупреждавам от сега, планирам това видео, нали, да бъде малко така по-дълго, за да поиграем, нали, на тая игричка, да я разцъкаме. И се надявам в това видео да получа Flame Destroyer. Айде всички групичката ми. От вас доста бързо се фармат левели. Даже доста време смятам тук да се фарма левели с тях. Това ще бъде, хора, като стрим, само че, нали, не е стрим. Още, нали, нямам право да снимам стримове, не знам защо. Някакви глупости. Опа, взривих без да искам. Опа, извинете, че ви блъснах. Ето пак. Да се позабавляваме. Елате. Взривихме сградата, взривихме и тях. Добре, къде ви е четвъртия приятел? Сол, той пукна ли? Къде отиде? Къде му отиде приятеля? Те бяха 4. Ето го. Или той нов се е спалнал просто. Но аз не искам. Ще си взривявам тия. Опа, мастъри левелъпнахме отново. Добре, пичага. Ние ги убих. Нови се спълнаха. Ела. И ти. Елата всички. Сега смятам просто да почакам малко време. Да ги поубия. Да се спълнат още и накрая, като, нали, пълната колода, да ги всичките да ги убия. През това време да ви покажа какво, нали, имам в инвентара си. Имам скрап метал, 4 материала, имам 2 ледър, ето имам cutlass, имам chop fruit, имам и, нали, катана. Cutlassът, всъщност имам на него едно добро, нали, ability, което се казва Air Slash. Просто, нали, отблъсквам напред, а другото е Quiet Rush. Са да се телепортирам на някъде, ама то, нали, е малко безполезно. Тя пак в Items и ще ви покажа, нали, едната катана. Air Slash още няма тук. Иначе, нали, Quiet Rush. Пак да се телепортирам. Не, това е, нали, друго. Бърках се. Ви говоря. Но, нали, да се смениме, защото все пак аз имам двойна катана. Ще използвам нея. Аре, бе, къде отидаха другите, бе? Изчака ми се чекалото, спомня. Да. Те ще спомнят чак когато убия тея. Много съм глупав. Добре, нека да ги убия. Аре, лате, бе, ставай от земята. Глупак. Burning Blast. Ти ли остана жив, бе? Ей! Ще бия. Така, хора, добре. Така, добре. Спомнаха се нови. Стопнах, нали, малко на пауза, просто така. Моля да бият както си. Не мога. Аре, лате, бе. Аре, бе, застрастеняци. Аре, бе. Стъкнат си в храста ли? Аз пък и вече какво говоря.
Набързо да ги светна. Кела. Елата в средата моя колона. Добре. Давайте. Да почваме с мъченията. Така, Fire Bullets. Он там. Ти пък какво се отстрани от групата, бе? Сега ще има плюс мъчения за тебе. Май, когато съм ги взривил, те са се отдалечили от групата. Групичката загубеняци. Ле. Аре, пукни, бе! От желязо ли си направен? Пукай! Пукай, бе! Заколи го и пукна. Падум. Аре, бе! Направо, хора, честно ви казвам, ще се пресуша на тази пустиня с тия. Ама нали фармиме левели? Все пак. Трябва да сме търпеливи, когато фармим левели. Камъчение, граунд смаш. Това го забравих да го прилагам на тия смутловци. Аре, бе, Burning Blast. Като играчки, човек, се разпиляха. Мастери левел опнахме. Значи трябват ни още 45 левела, за да получим Flame Destroyer, но смятам, че днес ще успеем. О, да. Аре, лабе, Desert Fisher. Къвто си ти. Аре, бе! Хора, за последен път, нали, фарма. И ги оставам дали да си живеят, някой друг да ги опука. Защото все пак не може цялото видео да мине как фармиме Desert Fishery. Може би ще се върнем, когато, нали, стигнем 75 левел, което ще бъде скоро, но иначе сега ще отиваме, нали, някъде другаде. Може би на Skylands. Пак торнадо. Така, пак ги таковам. И ги убих. Добре, най-накрая. Мисля, че чакахте това, но отиваме, нали, на някъде другаде. Зарязваме го това пробито островче. Там какво гърми, бе? Човек ли има? Чай, какво? Дезърт бандит в небе. Бъгнал ми е Wi-Fi. Абе, къв е то, бе? In combat. Омага! Най-накрая убих човек в играта. За първи път всъщност убих човек в играта. Браво на мен. Топи, чака къде отиде. Искам пак да го опукам. Сега кой е wanted? Аз съм wanted! Защото съм ловец на глави. Абе, ей. Ела ми, бе. Добре. Мога ли си такова екрана? Разбира се. Мерси. За колко съм wanted? Само за 740 ли, бе? Аре, бе.
Your dead player dead recently, you can't attack them. Добре. Да тръгваме на някъде, предполагам. Не ми се седи тук. Ще вземем една бърза лодчица. От болдилъра. Ще вземем динги. Ара, махай се, бе. Ох, бе, пуквам. Да тръгваме някъде. Умръзна ми да летя. Аре, малко ще бъдем с лодка. И между другото, хора, може би ще е добре да отидем да си купим тройната катана. От доста време не съм получавал и нов квест. Също така. Май отидох при пиратското. То нямам какво да правя тук. Тук мога да вземам, нали, доста парички, ама то принцип в момента ми трябва. Но сега къде да отивам? В смисъл, може би може да отидем при Frozen Village. Или в Skylands може да отидем. Което първо ни се падне. Майче там е Frozen Village, ако не се лъжа. Водата нещо ми гличва. А между другото, хора при Fountain City има едни супер силни гайс, които са супер силни. Добре, умръзна ми с тази лодка. Fireflight. Давайте Fireflight. Абе, това е трудно за управление обаче. Тук там има някакво малко островче. Това какво е? Очуден съм. Сякаш не съм бил тук. Добре, нека се качим върху кулите да експлорнем. Това е Marine Fortress. Нали, Marina Fortress. Я? Леле, ти са левел 20. Тя са левел 120. Какво се случи току-що? Бате, викам си, че са левел 120. А те бази силните. Добре. Това е интересно място. Упи. Експлодна го. Тук не е много добро място за битка. Баси силния. Баси силния пичага, бро. Аре, бе. Ела. Бърн. Простреля го. Каква е там музичка, бе, брат? Пукни, бе! Колко пари ще ми дадеш? Като пукнеш. Ай! Бате, викам си, че тия са левел 20 само. Ти са левел 120 само. Умирам. Ела, пич. Бум! Къде отиде? Ето го. Взриви го. Burning Blast.
Уби го! Мастър и левел ъп също получихме. И парички получихме. Тук е яко. Има някой wanted. Яко е той. Не е мен. Кой е? Ако убие, ще получа 2 милиона. Още един. Това кой е? Той, ако го убие, ще получи 780. А той какъв е? Advanced Weapon Dealer. Какви са тия работи? Refund Slingshot. Някакви слингшоти ли бе? Не. Канон. Бум! Description. Бум! Разкарай се. Нищо няма купа от тебе. Да се качим. Леле, бос! Добре, искам да убия боса. Няма как. Аз съм човек на предизвикателствата просто. О, съндъче. Здрасти. Не! Искам да докопам съндъка. Добре. Чакаме да се заредим енергията. Заредихме. Съндъче! Съндъче казах. Skylands. Видях ги, ама вече съм заинтересован от това, браво. Low Energy, разбира се. Да се качим отново. Какво може да направиш? Please select quest. Нормално. Добре, нека да убием този бос. И да видим. Опа, кил. Вече печеля. Уи! Оу! Ама чакай, той излиза ли? Абе! Не. Добре, ако... Какво има там? Какво е това? Омага канон. Не мога да стрелям. Окей, да слеземе. И то ни чака. Да ни чака. Бум! Да пука. Леле. А той къде отиде? Ето го! Бъде. С 200 бягай. Добре, тук ще се... Ама откъде ми изкачват? Добре, отивам горе. Казах горе. Не! Добре бе. Стига бе, бро. Приятели ме питат къде съм. То приятел искам да го взема с лодката. И добре, де къде го загубих тоя? Боса. Усилен. Ето го. Здрасти. Чакай бе. Защо си толкова нервен? Я малко по-спокой топката. Стреля. Стреля! Къде е? Ковчеже. Искаме ми трябва. Взех доста. Да смочкаме глупака. Бум! Сега да бягаме. То маняк няма да го победя. Леле, оцели ми крилцата. Ще си платиш. Жестоко ще си платиш.
Къде отиде, бе? Ето го. Хи-хи! Бум! Сега да бягам. Да бягам. Ау! Помощ. Здрасти! Ето го. Врагът. Ще пукнеш. Не е тоя. Сбърках човека. Извинявай. Сбърках те за някой друг. Леле. Платих си. Къде отида Босчо? Ето го Босчо. Босчо. Добре, без да исках го цъкнах, иначе нямаше да оцелея. Няма да ме оцелиш. Аз съм бърз. Ау. Остана. Опа. Това съм аз. Бум! Добре. Правиме ги работите. Давай. Правиме ги работите. Грешно оцелвах. Добре, този бос няма да пробвам да го убия. Супер силен е. Просто да отидем на някъде другаде. Тук това е стартър. Махни. Край. Умрях. Край. Хубаво. При Марин стартъра сме. Какви работи има? При Бандит Quest Giver. Какви квестове мога ми да дадеш? Бандити? Ще ме даде само толкова малко. Не, няма се занимавам. Nevermind. Ти пък какво искаш, бе? Ей! Тук е сейф зона. Добре, тебе. За колко време мога да те убия? Пак е за малко време, според мен. Тук е Set Home. Юли! Здравей! Откъде взе тия крила? Леле, взел е крила. Браво на него, бе. Box Fruits Dealer. Купи ли си фрут, бе? Задъра. Задъра. Ела, Юка. Сега взимаме една бърза лодка. Маничка. И идваме тук и го чакаме. Айде, ела. Седни си. Тръгваме. Давайте напред с приятел най-яко. То откъде има тия крила? Не го знам. Може да отидем при пиратите да му помогнем да фарми. Обаче тук ли са пиратите? Набързо ще взема този съндък. Не, всъщност не. Продължаваме напред. Напред и нагоре. Да си включим аурата на ръцете. Да са ни черни. Да имаме аура.
С приятел е най-яко. О, не, натам няма да ходиме. Обръщаме. Искам да отида там при снега. Не бе, какво ти става, бе? Не бе. Бързо. Ела в лодката, бе. Колко си тромав. Let's go! Тук бил ли съм? Да, тук е мелницата. Бил съм. Но искам да спра тук. Да видя. Тук е... Продължаваме всъщност. Не, тук е тъпо. Напред! Ареди, къде са онези? Коса. Къде са Frozen Village? Пак ли дойдохме тук, къде? Не, това е да Frozen Village! Yes! Ето го да Frozen Village, хора! От тук ще купим тройната катана! Кака мастери? Откъде изведнъж получих пари? Добре, после ще направим този квест. Ти спри да се опитваш да ме удреш. Аз имам огнено кълбо. И сега, хора, да купим трипъл катаната. Хайде, Юка. Давайте. Напред и нагоре, напред. То в пещерата, къде отиде? Ела горе. Айде, бе. Горе. Не се забъркай с тия. Не дей. Юка, не. Не дей да ги биеш, бе. Какво е wanted? Някакъв. Здравей, Sword Dealer. Ето е трипал катана. Пършейс директно. Айбалта, трипал катана. Ето тук имаме трипал катана. Еквипваме. Да видим какво може да причиним на юката. С нея. Къде отиде то? Това бос ли е? Здравей. Трипал катана. Добре. Това го очаквах. Вече хора имаме трипал катана. Ей! Това спорт мен е яко. Let's cook it. Какво се случва тук? Let's cook it. Violent Rush имаме... леле, чакай! Добре, нека да си направим квеста. Може ли? Квест? Квест! Добре. Взехме това, което искам. Но набързо ще отидем до пещерата. Вилиджър. Той дава квестове. Махай се. Къде е пещерата? Ето е пещерата. Добре, влизаме в пещерата. Всъщност, къде ми е другата катана? В устата.
устата ми е другата катана. Добре, Color специалист. Aura Colors. Ти само с робък си ли, бе? Ей, че си гаден. А ти Ability Teacher, какво може да ме научиш? Flash Step. Не. Ще се върна пред теб, когато имам 150, може би. Чао. Но е, че Flash Step според мен е готино. Съндъче. Огъня все още нямаме това, което аз искам да имам. Но е, че ще се опитам да убия боса. Пък има някакви тук други. То боса вече даже е убит. Как си грозното пиленце. Искам аз да го убия. Раде. Аз го убия. Какво направи, бе? Леле, попаднах в комбат. Здрасти. Не ми го кради. Добре, както и да е. Може да направим квеста вече 75 левел сме. Добре, нека да го направим. Добре, хора, вече сме тук. При това. Добре, нека да си вземем квеста. Набързо. Откъде вземаше? От онзи там. Даж. Quest Adventure. Ще получи доста парички. Давайте. Директно даш. Да дашкаме натам. Ама. Гледай как се бъгвам. Честа. Честа да го взема. Чакай. Добре. Да започваме. Ти. Да. Аз щях да ги събирам. Кът бебет. Айде, бе. Трябва да убием 6. Което е лесно. Аз даже ще убия повече. И ти ела да ме бия през това време с трипъл катаната. Бързо да вземем тоя. Айде ела. Айде пичаги. Да си тествам трипъл катаната. Леле. Тук става с катанката. Защо давам напред, когато твърде много таковам с катаната? Мастер левел лъпнахме. Супер много пъти. Мастер левел. Целият ми екран се обсипа с мастер и левел up. Давай ти. Още един. Дашкаме се към тебе. Давайте двамата само да ви убивам. Да приключваме видеото. С катаната искам да ги убия. Не, първо да ми свалят демиджа до много.
И сега с катаната. Бам, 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 бам. Добре, мастери левел ъп. И мастери левел ъп. Направихме си квеста. Направихме 76 левел, хора. И до тук ще приключвам това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала. И също да лайкнете видеото. Не забравяйте да направите това. Този да го бам. И чао, чао, хора.